Здравейте, Така хора! Ние сме в един сървър с и, The Darkness. Без ми включено. Кой и, беше? и сега бяхме почнали, обаче аз снимах с една друга програма и нещо се бъгна клипа. И в този клип бяхме направили и тази част. Да, Общо взето аз. А той се преш материалите. Аз бях забравил да си пусна микрофона и след това я няма тази част в тук, иначе... Да. Викаш дърпа камъките. Да, че можем да направим пода. Не мисля, че е най-интересното да гледа така. Чисти дърпама. Съжаляваме хода. Просто и той идиот ми каза стих за клипа. Между другото, с тия работи, с които сме тук, броните и тия мечове и глупости, трябва да напуска така от началото. И така, текстчър пака е Faithful, ще го има в описанието. Обаче ми е малко чудно кое е моето куче, кое е твоето. Чакай, не се чека. Моето къде е? А той избяга ли е? Моето. Не, някак. Моето някъде го е. Ага. Беше до вратата, защото. И се очудих как е дошло тук. То, нали знаеш, че кучета, ако си на повече май от 10 блока от тях, те се телепортират. Ако си ги направил така да седят на едно място също. Да. Те инче вървят след тебе. Дай цъпни, че сме с диамантини опати. А не с някакви скапи. Пак това, което тървят сервър. Бяхме се развили много в един друг сървър и зато и не искахме това да снимаме там, защото не знаехме кой да правим. IP този сървър ще бъде долу в описанието. Понякога просто иска да играе с нас, може да пише. На лично съобщение на мен или на Чукапик. Обаче приемаме само двама още. Защото да не ставаме твърде много. Няма много място. Да. Махаме го. Значи сега. Я иди да се бъдеш още малко обикновено дърво или купи от шопа. Ще ти да разгледам. Хубавото е, че с кучета ще можем да ходим на PvP. Колко дърво обикновено ти трябва? Няколко стака. 2 може би. И ако ще хейтвате, ходете да гледате клиповете на някой друг. Директно байзбор. Защото не се занимава с таки с хейтъри. Тук си е много лошо. Така ще седиш в пода.
слагаш им так на куче, може да напишеш. В коментарите. Че имаме тук пък, не знам как да скажа. Забравили сме, иска да кажа. Аз и преди не знаех вече. Аз съм забрал. Защото от колко ден съм се занимавал с такива неща. И тебе дай ли ти оня small key? Кое? Оня... Не, пишер ли? На тебе? Да. Тебе? Ага. Ти може би си по-отдавна в сървъра. Така. Да. Тук трябва и някаква програма за обработване на клюва да си изтегля. После има ние ли ще трябва точно? Защото да мога така музика да сложа малко. Иначе много скучно ще има на хората. Да, и аз сега гледах и клипца една друга. Абе, напишете в коментарите дали искате да слагам музика в клиповете или да са такива обикновени. Предполагам, че е по-интересно да слагаш. Аз те мисля, но... После аз си безстоиш, смятам да си стигна още една програма за обработване. За какво? За обработване. А. Смятам и на тебе да ти е такова. Абе, като се изтеглиш ми я прати. Да, и ще ти обясня как се работи. Но, даде ми ключ. И още 250 пари. Имаш 15250 са изтожни. Смятай хората, които играят по-давна, сигурно в този сервер. И така, и който играе лига, може да ни остави ника си в коментарите. Също и CS. Да. Само тези две игри. 3 игри с Майнкрафта, де. Пък ще видим, може да има и рад. Да, някоя друга игра. Впоследствие. Ако предложиш, ти можеш. Колко дадво събра? Те са правят два стака, още едно такова. Ще го направим шахматен пода. Къде ми е ключ? Него е така. Ключва, когато вървиш по пода и падаш вътре. Той моето куче, аз там го за... Аз там се поставих. Да, ела тук в едната дупка ти е да бъде. В едната дупка, вика. В едната дупка ти е такова. Някой купи да е нощ. Знаеш, ако биш смалка или биш? Смалка иде. Той къде пише да спална? Бе, човек, аз си как трябва да се направи с ним так. Това... Трябва ти Envil. И там на Envil слагаш името. На кой ларк трябваше да отидем, не? What Enchant? Не бе, на ларк енчант ли беше с малкия? На спална. Убе. Някой тук... Я да видим кой ще се падне. Ох, човек, не да правиш така много гънсче. И си изкарай кучето, ако може от тази дупка. Да, махам. Падна ми са един сейд за обикновено дърво.
ще е твоето, но не там е моето. Къде е то? Ай! Сега бе, седни. Готово. Виж сега. Ела. Дай моето. Доксърси. Просто го изкарах от тук. Вземи ейте с 2 стака и слагай дърво. По-долу от другата страна. Не, там не. Оф, много съм сака. Ще трябва да се направим торче. Аз не знам, ние въобще имаме ли? Я виж в честа торчове има ли? Не, няма. Колко кола има? В печката. 3. Чакай. Аз човек не знам сега как да се заглуша. Когато те прекъсни от видео по време на клип. Нещо чули са? По принцип. Сигурно. Ама... Тя знам. Абе, Трябва да видиш... Да си хейтват, ще им махна коментарите. Трябва да видиш как да заглушаш, защото там със сигурност пише. Сигурно. Има И как се паузира трябва да видя. То всъщност това преди когато снимам бях или с бандикам, или с това. Или с фрапси. Да. Ще да просто да посеете, като се каже. Рандом. Първата. Виж сега. Адриане е латка. Щупя честа, взимай материалията. Готово. Пълен ли ти е инвентара? Не. Взими ги ейте с. Значи сега. Виж. Служи и тук честа. Честа не е в мене. Най-вероятно са в тебе. Чукай малко. Или е в тебе, или аз просто съм сакат. Сляп си най-вероятно. Не е в мен. Чай, че тук има малко зомби. Ай, как малкото зомби има толкова много живот, бе? Не дей да спамиш, ще правиш по-малко демидж. Добре. Но хубаво ще направим. Ого, гледай коста. Ох, мама му. Изправим кучето. Стигни се, Джони. Нападай. Да, бе. Чайче. Сядай, а тото е твоето. Чукапик в тебе трябва да е чест. Не е в мен. Седай, Джони. Няма. Жалкаво дем. Няма го, ама. Че малко да се да изпразни тук букуците. Всяко че се е бил в тебе човек. Не, няма. Вия. Нямаше го. Не, няма го, не знам. Къде остана? Моето куче е на 18 живота, знаеш.
Мой... Моето куче е на фул. Сега къде отворим? Кажи, какво ти се е паднало после? Ок. Ми 4 ябълки или 2. Ези. О, още. Тама ми даваха ми още. Дай ми още един. Ключи? О, две легендатки. Яко. Enchant Golden Apple. Мен ми даде един сид за дърво. Саплинг. Същата работа. Две легендатки, човек. Сложих врати. Представяш си, има врати. Ок. Ти изпечи ли това? Пясък. Ние трябва път да съберем. Ай, кома конуш. А тук прозорци ще слагаш ли? Да, чакай, нали ще такова ни трябва първо. Да. Аз слагам този пясък да се изпечи, ама... Аз събирам още. Ще видя така. Тук да погледнем само за... Мале, тук има 4 слота пясък. На някои места. Къхта. Купувам къхта. О, даде ми такова. На колко минути го даваш? На 10 или 15? 10. Кой ти даде? Саплинг за бяло дърво. Я отиди до шопа малко кол да купиш. Или аз ще отида. Ще бъде микрофона. Ох, маличък, много се чуе. Знам. Ти ли купи един? Да. А тук отгоре над вратите какво ще слагаме? И там стъкло. Път да намеря стъкло. Къде са? Аз път стъкло. Чакай, кой щях да идвам да купя, бе? Гол. А, да. Тинтури. То ще продава ли? Продава ли са? О, 20 парички дава като направиш убийство на скелет или нещо. Да. То тук въобще колко продава ли са? Откъде да знам. Вещици, брат. Питай в чата. Ако пак не... Ако отговорят ти. Те са ретари.
И май не трябва. Възможно е да ти кажа. Има само не той блок. Няма отколко. Иначе има блок от диаманти. Никой не. Учвай малко ако паеш. Без торчове. То чакай малко. Имаме доста дърво. С дърво ще пичам. Виж, ела за малко. Къде? Виж е тук. Ето и тук, от какво да го направим? Защото виж как става грозно такова. Дърт. Да. Стълбите не ги чупите си. Не, няма. Той е ясно, че ще си ги слагал. Малко зомбита гони. Аре, не. Добре. Аз ще да изкопава от другата страна. Имаш ли дъски? Ма като свършиш там място с дърт, гусей. Да, просто е така ще го направя. До края да е поне, тази страна. Че малко, на моето имаше още малко. Може ли? А така. И какво ще слагаме отдолу викаш? Дой тук, чакай малко. Не знам, ти избирай. Те? Яла? Че малко. Да, добре. Тамам. Обаче тавана от кой ще го направим? Ще видим. Някой купи нощ. Абсолютно ти казвам, нищо не виждам. Виж, отиди в това на видео настройки. В видео настройки отиди. И ко? Там има едно място, как беше, да го направиш и там пише муди. И си го направи на brightness, и повече се вижда. Video settings и кое? Options, video settings и на brightness. Направи го на bright. До край. То верно става. Аз от колко време ти го казвам. Сега за пръв път ми го каза. Не всъщност. От много давна съм ти го казвал. Да, ох, чайче. Тъпайка. Тъпайка. Сега го махаме то с пясък, повече с тако няма да им трябва. Ще направим малко чаркол. Какво ще направиш, каза? Чаркол, такъв, кол.
Това. От въглища. Да. Аз ще съби... От Аз дърво събирам имаш само... предвид. Да. Въглища от дърво. Обаче аз си две... Аз ще събирам си две да можем да направим фермичка. Кошка. Умри, бе. С един удар. One-shotваш кокошката. То тук при водата е извън реса. Тъй, че ще трябва да си съберем айран после. А тук какво правиш? Аз чуя какво Аз се къде отидох? Не знам. Като го нахраниш с пържола и му връщаш живота. Да, ти не го да знаеш. Не, току-що научих, ма няма значение. Да. Аз, между другото, такива домашни любимци в играта съм нямал като цяло. В смисъл, не съм фен на такива работи. Тук много рядко са пада сиит. Аз, на мен ми се паднаха 6. Аз съм 7. Брат, тъпо е, че... О, тук колко живот. Давай, пак. Давай. Нещо против мен ли имаш? А? Чакай, видим какво ще ми се падне. На тебе малко по-рано ти го да, явно си влязъл преди мен. Падна ми се лък. Какъв? О, обикновен. Без енчанти. Без. Аз после извън, като се спрати и бъдеш, ще отида да купая. И той бе стои тук две пещери има около нас. Просто не мисля, че е най-интересното да гледат как купая. Не някой какво да им е интересно, например на мен. Най-много. Знаеш ли го ютубъра Кридио едно? Не. И ко за него? Ми най-интересно е да го гледам как купае. Как стриме малко. О, 10 тъм от той негръското дърво. Да. Негръско дърво. Виж, Адяне, вземи обикновено дърво и това, чакай малко. Между бялото дърво слагай обикновено. Хубаво, ще свършим тавана и аз ще спрям. И аз така. Ето. Чай, че Има- какъв? Има зомби в къщата. Отрепи го. Как почна да ме бъхти? Колкото ми веднага скочи, брат. Браво. Браво, Джун. Моето е тук, виж го къде. Виждаш ли къде е до джама? Твоето е и тук. Нещо смяташ ли? Ще ми трябват един стак и половина бяло дърво.
Демек двойно ще... На мен двойно ще ми трябва за... Да. Ай, ще купя два стака. Значи... След още малко време ще приключвам клипа. Извинете, че... Това... Трябваше да си дявка. Дървото къде остана? А, ето тук. Чакай, бе, Ашко. Ти за тебе. Дали съм от Козбел. Еми, защото чай сега ще кажа колко пари имам. Уф. Колко имаш? 15 302. 15 938. Втория етаж ще правим ли? Да, ма по-нататък. Те като стане човек много са нервни. Като го сложа под него. А няма ли да постръгваме тебе? Утре. Утре? Утре си на училище. Да, ние не сме на училище. Обявиха го още един ден ваканция. Да, знам. Те утре ще се реша дали 11. Аз обаче човек мен ме е страх на баща ми да му кажа: тате, излез, сега не мога да говоря, да снимаме клип. На майка ми добре, ама баща ми. Не знам. После ще го махам ти да нося матрас. На тебе някой... Не, в някое видео някой нахувал ли е така? Те? Обаче ти се заглушавал. Не, между другото, и аз не съм гледал. В смисъл, не съм гледал копчетата. Защото не ме е вълнувало. Фак. Аз ще направя малко то да чуя. Пак трябва да ходя на лапшоп. Още поне два, още поне един стак ще трябва да бъде. Трябваше да дойда социалната. Стаки 32 мисля, че ще ме добре. Аз мисля, че стак 16 то да чуеш ще стигнат за цялата къща. Стаки 16. То да чуе. Да, в смисъл, даже съм много. Въобще не съм много. Е, за къщата? Не съм. Възможно. И тук го... не, добре. Добре съм. Тъпо, ако църва. Останах с 24 точка от стак 16. Между другото, случайно да си гледал в шопа се била продават. Не. То с ми е трябвало. Защото тук на около къща има два коня. Че имам преди тавана и да диши тавана и да приключваме епизода. Не остана. Само се надявам тези 20 блока да не стигнат. Аз се качвам това на покрива. О, вече, останаха ми 5. Тъй. На покрива.
Да, на къщата. Това между другото рез се казва YouTube. Браво, момче. Ей, ти падаш хук. Ей. А то директно при тебе дойде. Ага, ади идвай. И така, това беше от нас. Не забравяйте да харесате, да коментирате и чао. Това беше и от мене. До скоро.